Здравейте, приятели! Язе съм Емо Камено! Знаете, че сте на правилното място в моя канал! Да, виждам, че почвате да го да се абонирвате, което ми харесва. И я да съм, и аз се абонирам, като дават ме 300 лева. Значи, още 20 000 абоната ни трябват и даваме 200 000 стотинки плюс 1000 лева от нашите приятели от Найс! Nice. Също се включват в наградата нашите приятели от Найс, nice, така че наградата става 3000 лео. Нали ме запомнихте добре? На 180 000 абонат, това означава още 20 000, даваме награда 3000 лева. 1000 лева са от нашите приятели от Найс, nice, за които им благодариме, че се включват в подкрепата ни, в спонсорството. Преди да започнем това хубаво комедийно видео, което ще правим днес, да благодарим на нашите приятели от АЛТОМАРТ, Железните Автомарт! Благодарим ви, че сте плътно до нас, толкова време да сте живи и здрави Автомарт. Всички вече знаете, ако ви трябват коли от Америка и Канада, това са правилните хора. Аутомарт могат да ви доставят кола от Америка в рамките на 40 дена. Има иконка за телефона, теглите си, пишете Автомарт, теглите си иконката и там вътре има над 500 000 автомобила на обява. Харесвате си, свързвате се по телефона с нашите приятели от Атомарт и се разбирате и те ще ви я докарат до 40 дена при вас. Така че, Аутомарт, благодарим ви за подкрепата. За какво сме се сбрали днеска? Е, естествено за... Я днеска ривах! Вчера ривах! Ония ден ривах! Преди две седмици парива! Днеска париве и утре риве! И ще списна беба а, това халато. За Биг Брадър ще приказваме, за Виктор и за бебината беба. Това беше Теодор и много... Теодора ли се казваше, господин Процент? Теодора. Теодора Имена много, ама беба вика една. О, Боже, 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 Боже. Да не дава Господ. Нема да го ям това хамбургер. Това са против моите принципи. Ма аз съм мъж и си държа на мъжката дума. Оттам се провиква беба. Викторе, яш, яш! А това е беба. Ще ям. Човек, ти не нормален ли си? Викторе, Искам да си изгледаш всичките глупости, къде са казани по твой адрес. Надявам се, че стигнеш един ден и до това видео. Ти, братко, не си мъж. Ти си гедория. Знаеш какво означава гедория? Това къде си фащаш и си забърсваш пода с него. Пода, масата, сеш ли Това е гедория. Ти си това, брат ми. Аз не мога повервам, че има такъв мъж. И за какво и да реч, сега ще ви покажа черната перла и белата перла. Нали така ги беме кръстили, бе? Какъв Виктор, какви пет лева, бе? Черната перла, а мона си излезна. Така. Бих радър искал от теб да предадеш всички свои гримове, всички видове мигли и екстеншени, включително тези, които носиш в момента. А, така. на прома си пъхти. Бих радър ще се свържи по-късно с вас. Това е всичко за сега. Аз не мога да бъда бъде нещо. Няма проблем. Къде тръгна бе, няма Къде как да стане това. Това, оти... това отива. 20 години се не е бръснал. Ако някой от вас откаже да изпълни това наказание, Дамалията. ще получите служебни номинации и двамата следващата седмица. Беба, нема си даде гримовете, она не му е без тех. Теодора. Да. Биг да. Брадър ти дава достатъчно време да размислиш. Размислям, няма как да стане това. Отказвам. Категорично. Е, има си принципи жената, бе. Значи, какво разбрахме тука? Че беба си има принципи. Жената си устоява принципите. Нормално. Една е беба е беба. Много готино звучи. Ама Виктор с принципите отиде без проблеми да си бръсне брадата. В случая, е по-мъж -по от не знам тук. Дайте малко коментари вие, приятели. Знам, че давате насекъде по всички, насекъде къде, къде излизате, ама дайте малко и тук да сам. Аз постанах без думи. Черната перла явно е мъжа. Тя ма скрила на Виктор панталоните. Бръсне се, човеко. Нема лошо. 20 години съм се пръснал. 20 години! 20 години съм си махал бордата, брат. Не, не. 20 години съм си махал брадата. Трябваше да мина като пич, това е. И да се обръсна като халка. Слушай сега, Бела Перо, ти си халка. Тако години е тобе, на 20 и колко? 27-8 години. А он от 20 години се не е браснал. Значи на него брадата почнала да му уникне кога бил първи клас. Тогива ли, бе, халка? Ле, ле, майко, добре. Имаш една минута да напуснеш Ау... къщата. Ако папа. Оле, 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 оле. Единствено за дядото за мен и за семейството ти. Разбрани ме. Разбрали ме. Нищо друго не искам да те интересува. Обичам. Дайте, дайте приказ. Дайте приказ. Дайте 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 Дядо ти, семейството ти и аз. Дядо ти, семейството ти и аз. Ти си моят победител. Ще направя всичко. Разбрани. Разбрани ме. Всичко възможно ще направя. Ще направиш, ма. Е, бе, ба, какво ще направиш? Ма? Съм. Черна перла. Потърсима. Ще те потърси. Успех! Ама на куков ден. Ете това, истинска драма. Продуцента на Big Brother е продуцента на Съдби на Кръстопът. Еми, ето ви. Big Brother Съдби на Кръстопът. Повече какво да коментираме? Нема такава драма. Та си тръгна и му зададе заповед. Разбрахте ли? Дядо ти, семейството и мене. Че ти ще остураш Нали си имаш гадже, че като отвънка. То, он е боксер ли беше, Бокосьор, бокосер, мокосер, кафе там, не го знам какъв беше. За какво викаш и тебе? Не ли те срам? Че е си пи на един хак, че от тия беба и меба, а меба, черна перла и зелена перла ми избега витамините. Си пине на един хак за настроение. А, аз не, не знам, не знам какво да кажа. Я да видим е тук Виктор, си гов... Е, Саша, видите нещо потрясаващо. Човеко си спи с халато на черната перла, вече и реве. Майко, леле, ле, ле. Е, ти си халка. Ти си халка, казвам ти. Виктор, какво целуваш ти? Ти какво целуваш, беш, матко? Аз съм виновен да се страни заред мен. Ти си виновен. Може да да зрещ чувства си емоциите. Какви чувства, какви емоции, бе, човек? Допетай граня за мен. Като познавам бургазлите, какви са, ти човек, като излезнеш от тази къща, по-добре се не прибирай у бургаз. Казвам ти честно, погледни се. И къси си у да е рудник, аз не знам. Леле майко, леле, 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 ти сериозно ли бе? Ще гушиш халата, ще й целуваш снимките, ти жена виждал ли си бе? По-силна беше, по-умна. Не, тя не е умна. Тя просто те манипулираш, матко прота ти, че си просто е ясно, че Орева Свето е ясно. Не мога да повервам, че от Бурга си, ти си от Бургас, като знам оние какви Ти като излезеш, ти трябва да се скриеш некъде и да водиш около 3 месеца на психиатър, на психолог, на бално лечебен център, да ти леят куршум, да ти леят восък, да идеш да ти баат всеки ден, некъде неко бабичка да ти ба и да водиш да ти развалят магии аз не мога поверен какъв човек си ти, бе. Ти си мъж, бе. О, oh, боже, боже, боже. Виктор говори с снимката на беба. Майко, па. Я да видим сега какво приказва. И ти да видим азин ти аз Не бях победител. Ама... Дойди да ма вземеш. Ходихме в някакъв ресторан. Това са новал човек. Виж само какъв Извънни, сценарий как си е сътворил. Да? Виж само какъв бе, сценарий си е си сътворил бил. в главата. Това няма как да Ня го сънувал това. Приятел. Много ми е интересно, като си го сънувал това, приятелю. А, я аз сънувам сънища, са ама ти си си съчинил всичко това в главата и да се направиш на интересен, уж си го сънувал. Абе халка, ти добре ли си бе? будихме и бяхме ти да знам къде. Някакъв. Някакъв апартамент. Ама добро знам, съчинение си е напротив. Ти не си го сънувал това ти преди да легнеш си си го замечтал това. Да едете, да излезнете, филми, да ги запознаеш с майките и бащата ти, с цялата ти фамилия. Това ти е мечта на тебе, не дай да учиш си го сънувал. Ей, шматко, да аз не мога да разберам, човек, ти, действително ти казвам, ти трябва да отидеш да се лекуваш после след тоя Big Брадър, около 3 месеца минимум. Давам синичко... А тук е и пея. Човека и певец Сиване, стана, бе, господин продуцент. И ми взе душата. Значи само не можах да разберем. Е, <laughs> случи, случи, чакай, връщам, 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 връщам. Давам си. Е на графинята песен. Теб. Графо, графинят. Слушай сега. И е бати микса, слушай са. Мое, има... На Сашо Роман. Добре ли е? От графинята отиде на Сашо моя Роман. Си, моя сладка Моя сладка мака мика. Айде да и тук микса тръгва с Данчо Караджов. Да слушай са. А не гърдите ми. Принцеса Теодора. Принцеса Теодора. Разбрахте ли? От графинята до Сашо Роман и Данчо Караджов ти си принцесата черната перла на белата перла. Човек за десети път ще се повтора вече. Ти трябва да отидеш некъде да пиеш ксанакс и тем подобни хапчета да си ориентираш мозъчните клетки. Аз не мога повервам, та беба толкова красива ли за твоите очи, човек? Ти други красиви жени виждал ли си некога в живота си? Нали казва, че си Имал мал гаджета, аборт и там си давал пари на някаква да прави. Ти кви, с кви си удил с крокозабели от Черноморе си водил? черните русалки от Черноморе си ги водил, въждал и си удил с Техливе, бе, Викторе. Ти кой знае какви крокозабели си имал за гаджета, защото като виде, тай вече, край, легна и доле и тя да те мачка с краката. Ти си пълен олигофрен, ти си дъното, бе, братче. Бих те нарекал с още хиляди имена, ама, нали, вече сме културни нали сме културни от това такова тука. И не можем да говорим глупости, Викторе. То па пие са, добре, не е лошо. са напил са. Не просто не се е случило, айде. Какво? Не. Какво? Какво са на по бе, Ще се А, а? Ударя по погр... гъто. <ым> а така, забрай беба, удари две чашки, забрай принцеса беба. Какво стана А ти че големия задник. Не сервирай те <своей> Не е окей това. Не е окей. Що да не е окей е, ми... Той е без иск. Не е окей. Без да иска я е в Он си е пиян. Е пил е две водки се напизава лято. Тя не се разсърти. Не за нея. Е, она какво се растали. Не е приятно да фане някой мъж за газоса. Ма он, що да не ударя тиджа за газо? Он да не е да връзан за принцеса Теодора. Ай! Лили! Дебеланата чупи леглото, бе. Верно, бе. Веселке. От второ предаване чупиш леглото, ма. Ей, та да бела колко мене. И аз съм 2 метра, 127 кила. Да, 1,70 и 70. Даже нема и 1,70, и 70. 125 кило. Представяш си какво чудовище е. Щупи на ората леглото. Щупи го, верно? Чупи Не, май тап. май, май, май. Ти добре ли си? Ле-ле, <ctor> Моли всичките се събуря. Лилиш, <auvel> чупиха uh, Майко, о, oh, баба Дуда. Веселка си О, баба Дудо. Добре, що държи то, дебелата? Там я не мога да разберем. С извинение, че казвам дебела, но у нас я дебела, не е слаба. Как да кажеш на дебела човек, че е слаб? Как по-културно се казва е друга баритна? Не Как да кажеш на извън нормени килограми? Как да му кажеш? Я са се на тази дебелата и кажете, че е време да си оди, че забелезва се само телосложението и нищо друго. Да, ти се не видел, те hey. Ай, Желана, не знам, обаче в момента най-коментирана със сигурност да се най коментирана, сигурно, беба, най -коментирана. <laughs> най -коментирана... Е, А, знам какво е. Знам какво А те го и другия. А, знам какво Аз бях даже по-коментирани от вас. То се да се сложи некъде. Много ти... е тебе създадена тази, тази, тази земя, че тежиш само ти не мога някой да те фане да те изкулибри некъде не скарат труболината. Тя каквото и да каже Теодора, може да не знае, че Ивона е мъж. Аз виж, за това си прав. Вови казах я. А, искам да, да кажа на всички. Вови казах я. Е, е, че Ивоне си е Иван. И правилото му е Ивайло. Това било мъж. Вие не ми вервате. Казах към... ли вие го е. А, да това Нямаше никак. Меката Китка и он да го казва, да че е мъж. а, а и, ли, не Поне е едно нещо е каза правилно. Не... Искате ли да ви издам една тайна сега? Втора част за българския хип-хоп ще бъде другото видео, да знаят. Очаквайте го с нетърпение. Това беше за днеска видеото за Big Brother. И да не забравите да се абонирате за канала. Даваме 200 000 стотинки един път и от нашите приятели от найс. Nice, още 1000 лева. Така че стават колко? 3000 лева. Абонирайте се, трябват ни още 20 000 абоната и нашите приятели от Найс nice се включват с още 1000 лева към наградния фонд, така че наградата става 3000 лева. Да благодарим и на нашите приятели от Аутомарт, да не ги забравяме, никога не ги забравяме. Благодарим от сърце, че сте толкова време с нас Аутомарт. Ако искате кола от Америка или Канада, това са правилните хора, теглите си иконката за телефона и там има над 500 000 автомобила, не се шегувам. Наистина има над те 500 000 автомобила. Свързвате се с тях на посочните телефони. А ако не искате, влизате им. има фейсбук страница, пишете Automart. Свързвате се с тях и всичко ще е шест. Благодари ви, приятели, и пак да кажа следвайте добрите хора, бъдете добри, бъдете възпитани, имайте си винаги ваше мнение. Си взема хака с мен и си тръгвам. Айде!